Добро утро! Това са първите новини за деня. България избира 45-я парламент. Нашата воля ще покаже кой ще ни управлява в следващите 4 години. Гласуваме в условията на световна пандемия и за първи път с възможност да използваме машина за вота си. Изборният ден започва в този час и ще продължи до 20 часа. С повече информация от ЦИК сега включваме Милена Кирова. Добро утро, Милена! Добро утро! От този момент до края на изборния ден, тук от Централната избирателна комисия ще ви информираме как протича гласуването в страната и в чужбина, каква е избирателната активност, а заедно с говорителите на ЦИК ще коментираме конкретни казуси и сигнали, за това можете да ни звъните и да ни пишете, а ние ще поставим вашите въпроси към Централната избирателна комисия. А сега да погледнем към изборите в числа. Повече от 6 милиона и 600 хиляди души имат право на глас по данни на ГРАО. Знаете, че това число се прецизира до последния момент, до днес, до деня на изборите. 30 партии и коалиции се впускат в борбата за 45-тото Народно събрание, но местата в парламента са само 240, а кандидат-депутатите в пъти повече – 6895. Ще гласуваме в повече от 12 600 секции, както е било и на предишни избори. Различното този път е, че ще има секции не само в болниците, а и в COVID-отделенията на болниците. Общо 199 секции в лечебните заведения. Броят на подвижните урни за карантинираните е 49. На тези избори ще се реализира най-масовото машинно гласуване у нас, откакто се гласува с машини, като устройствата ще бъдат повече от 9400. Увериха ни, че те са абсолютно надежни и сигурни и не могат да бъдат манипулирани, тъй като не са свързани с интернет, не са свързани и помежду си. Както от началото на пандемията, така и в изборния ден, ключовите думи ще бъдат дистанция, дезинфекция и дисциплина, като са взети изключително сериозни мерки в цялата страна и в чужбина. Секциите са снабдени с предпазни средства и дезинфектанти. Ще има отделни входове и изходи за избирателите. Дори тъмната стаичка няма да бъде това, което беше до момента. Тя няма да има завеси, за да не докосваме нищо, би трябвало да бъде обърната към стената. И на тези избори ще гласуваме с два знака, а именно Х и В, и с химикал, пишещ със син цвят. Дали всички членове на секционни избирателни комисии са се явили на време, дали се е наложило някъде смяна от резервите и дали тези резерви са били достатъчни предвид, че до последния момент нямаше достатъчно желаещи за така наречените COVID секции, това ще разберем на по-късен етап и ще ви съобщим, тъй като в този момент започва изборния ден. Благодаря ти. След това обобщение на Милена Кирова. Да видим как започна работата на 22-а секция в район Искър в София и как се спазват мерките. Това ще ни каже сега Юлия Наева. Юлия, здравей! Здравейте, колеги! Изборният ден в 69-то училище започна обичайно. Членовете на секционни избирателни комисии се събраха още около 6:30 пред входа на сградата, но бяха допускани едва след като на всеки един от членовете бе измерена температурата и се установи, разбира се, че нямат повишена телесна температура. Първите господаватели вече са и тук, а може би виждате, че и някои от членовете на секционни избирателни комисии все още влизат в сградите и това евентуално би забавил началото на изборния ден в някои от секциите, в които се намира, които се намират в сградата на училището. Иначе на избори като тези, каквито не сме имали никога до сега в условията на пандемия, мерките са безпрецедентни. Още на входовете ще се допускат определен брой гласоподаватели. Всеки един трябва да следва и стрелките, които сега с колегата ни оператор ще покажем, за вход и за изход от помещенията, така че да няма смесване на потоците, които влизат. Дезинфектанти има навсякъде. Сега ще влезем, за да ви покажем и как изглеждат самите помещения и мерките, които са предприети.
Ето и първите гласоподаватели вече упражняват правото си на глас. Може би се използват именно ранните часове от деня, за да избегнат струпване на хора. Така или иначе до такова не би трябвало да се стигне. А тъй като разстоянието между членовете на комисиите не е от метър и половина, каквито са изискванията, е задължително те да носят маски през цялото време. Освен това, е желателно гласоподавателите да носят химикалка, собствена, пишеща с син цвят. Така ще се избегне забавянето заради дезинфекцията на вече използваните такива. Ако пък гласоподавателя иска да гласува с машина, той трябва да дезинфекцира предварително ръцете си. Виждате и тъмната стаечка, която заради мерките за безопасност е ориентирана към стената. Това е с цел да се избегне докосване на перде и така да се намали максимално риска от разпространението на пандемията. Препоръчително също тук е честото проветряване в секциите. Разстоянието за изчакване също е ограничено. Има ограничителни линии, така че при влизане, още нещо важно, което трябва да кажем на колегите, е, че хората трябва да свалят леко маската, за да бъдат идентифицирани. Това са част от нещата, как ще протече изборния ден. Ще продължим и ще ви информираме в следващи емисии. Разбрахме, Юлия, първи гласуващи в 22-а секция в София. Току-що ги видяхте. Спазване на мерките и пълна безопасност, поне така изглеждат за сега нещата. Поглед сега към Варна с Даниела Цекова ще започне изборния ден. Оттам здравейте. Здравейте от Варна. Ние се намираме в Френската езикова гимназия. Буквално преди минути вече започна работата на четирите секции на избирателните комисии. Всички членове са на линия. Още при влизане на входа хората се дезинфекцират. Всички са с маски. Иначе 407 000 варненци днес ще имат право на глас. Те ще гласуват в 668 секции. До вчерашния ден над 300 варненци са карантинирани и са заявили участие за гласуване в изборите. При тях ще имат възможност да отидат 12 мобилни екипа. На територията на Варна са открити 5 секции в отделения в болници с COVID-болни. Това са в инфекциозна болница, в Света Ана, в Света Марина, в болницата в Аспарухово и в онкологията. 3 секции са разкрити в район Приморски, район Одесос и в Тополи, където ще могат да гласуват хора с трайни увреждания. 8 автомобили са осигурени от община Варна за придвижване на хора с трайни увреждания. Над 420 са машините, на които варненци днес ще могат да упражнят правото си на глас. За областта са над 528. Другото, което можем да допълним от Варна, е, че в края на изборния ден комисиите във Варна ще разполагат с най-дългата изборна бюлетина с рекордните 3,5 метра. Това е от Варна към момента. Благодаря. Видяхме и картина от Варна, как отвориха една от секциите и как членовете на комисията се дезинфекцират. А в Пловдив за днешния вод са разкрити 488 секции. В областта техният брой 542. В града право на глас има 301 515 души. До късно с нощи се правиха много замени на членове на секционни избирателни комисии. С големи затруднения вчера бяха сформирани и съставите на подвижните секции, които ще носят урни в домовете на карантинираните избиратели. Какво ще ни покажат от Пловдив за началото на вота там? Таня Матева, включваме. Здравей, Таня! Здравей, намираме се в училище Пенчо Славейко в Пловдивския квартал Столипиново. Тук има разкрити 10 секции, както може да видите, част от тях вече отвориха врати. При някои обаче все още продължава събирането на членовете на комисиите. Вече има и избиратели, но активността тук се засилва в следобедните часове. На предишните парламентарни избори в 4 от секциите в това училище бяха отчетени голям брой недействителни.
избирателни бюлетини. В една от тях техния брой беше 169. Ние, разбира се, ще проследим как ще протече вота. Иначе, що се касае до мерките за безопасност, както може да видите, по коридорите има линии, които да очертават посоките на движение. Оказано е, че трябва да се спазва дистанция от метър и половина. Ето, пред самите секции има маски, дезинфектанти. Сега ще влезем в една от секциите. Както може да видите, членовете на комисиите са с маски, с ръкавици. Тук също има маски и дезинфектанти. Има и машина за гласуване. По отношение на подвижните секции в Пловдив, те са 6 подвижни секции за карантинирани. В областта има 2 такива секции, в Асеновград и в Карлово. Карантинираните лица в Пловдив са над 5000, но пожелали да гласуват са 157. COVID секции в Пловдив има разкрити в 5 пловдивски болници. Има една такава и в Асеновград. 1500 полицаи се грижат за сигурността на вота. Това е за сега от Пловдив. Да. Всичко по-интересно ще ви показвам в следващите Да, емисии. Видяхте в Пловдив, че можете да се информирате от списъците отпред, за кого да гласувате, ако още се колебаете. Видяхте и пълното спазване на мерките там. Близо 1300 поставени под карантина в София са заявили желание да гласуват с подвижна секция. Как ще се случва вотът в домашни условия? Въпросът ми е към репортера ни Алеша Шаламанов. Здравейте! 51 са общо секциите мобилни, които ще отидат при карантинираните, които са заявили желание да гласуват в София. Ние сме в една от тях, която се подготвя всеки момент да тръгне по адресите. Сега към председателя Димитър Кунов, който ще ни разкаже как ще протече вота при карантинираните. Кажете ни, господин Кунов, какъв е протоколът? Ами сега протоколът е такъв. Нашата секция от 3 председател, заместник-председател и секретар. Сега това е урната. Това са изборните книжа. Да, урната. Това са изборните книжа. Кажете ни, като отидете там, ще влизате ли в къщата на човека? Не, по принцип няма. Сега имаме адреса. Те са 30, район Средец, са 33 човека, които ще гласуват. Това са адресите им. Мобилните телефони. Обаждаме се на всеки от адресите. Предупреждаваме ги, че ще отидем на... Ще ги помолиме, избора ще бъде в коридора, не в самото жилище, жилището. Ясно, виждаме, че вече сте облечени. Уважаеми зрители, ще проследим как протича вота в домашни условия и ще ви информираме в следващите емисии по Света и у нас. Добре, аз все пак да ви кажа и данните от днес за коронавируса. 1919 са новите случаи на заразата през изминалото денонощие или 18% от направените 10648. За последното денонощие са поставени близо 4000 ваксини, с което общият им брой надхвърля 500 000. Следващата емисия новини е в 8. Останете, с денят започва и Христина Христова.